Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм DBG12 и днес съм се решил да направя един от многото канали и да започнем една нова поредица пак на Minecraft, но този път, съобщам пак, ще има и на GTA 5, т.е. GTA 5. Днеска съм с много хора и е доста късно вечер. Ако искате, ще има линк долу в описанието за Фейсбука, за фен страницата и за скайпа ми, за който може, ако искате да играем заедно, просто да ми звъннете. Другото, което надявам се, сега този път нещо се беше бъкнало и ще го оправим. Вече няма да ми бъгваш клиповете, за жал ще са по 10 минути, защото толкова ми позлах. Съжалявам, че тук горе пише Double Bandicam, но снимам за Bandicam и това е нормално, защото в Рапса ми дава по 2 минути клип и не мога да снимам с него. И сега смятам, тук изобщо се съмнявам, че ще има нещо. Така че, не знам колко време ще стане клипа, трябва да гледам отделно време. Ще се постараем да се намерим приятно място за къща. И ако искате да играете с мен, отново казвам, звъннете ми, приемам всички, но ако сте примерно от Англия или нещо такова, не. Приемам само българи, ако ме гледат англичани, извинявайте хора, но мога и вас да приемам, но нали, да не ми пишете някакви, да не казвам. Сега, искам да се абонирате за един мой приятел, който той е по-добър от мен. Аз сега започвам, нямам абонат. А пък той има 4 и се надявам да му се увеличават. Ще му напиша ще дам линк долу в описанието за неговия канал. Той прави легота и тем подобни. Нямах ли още храна? Добре. Сега искам да кажа това, какво се е случило през последните няколко месеца. Доста хора са спрели вече сигурно да ме следват. И то кой не би спрял то? Ако това е моето място... това тук значи ще е моето място. Тук е едно крипърче. Добре, как виждате съм на свето? Не! Умри! Благодаря! Сериозно ли слонал съм? Ела тук. Заради GTA 5 купена. Повтарям, купена. Няма да спра да я играя. Доста ще игра и по едно време ще игра с един мой приятел. Надявам се всички мои познати, които гледат, да харесват това, което правя, и вие естествено, други хора, които не познавам, да харесват. Сега в момента да кажа да се абонирате, да видите Facebook страницата ми и то винаги няма да има дърт. Защо да ми даде дърт? Да си взема малко. Ще продължим. Да, не знам дали ще има на... как да го кажа? Като това Cobblestone поредицата, която доста мои приятели ми се смяха. И реших да не я продължавам. Но сега никой няма да успее да ме откаже. И ще се... Знаете ли това? Никой няма да успее да ми каже
клипът и не ми харесва, както за един човек говоря, вама, даже единият е човека, който ще го има в описанието, ако успя да го сложа. Ще успя, но не знам дали ще искам. Добре. От време на време може да пазвам клипа, защото сега точно е вече не толкова късно, деете. А клипа ще някъде качен, не знам в колко. Сега, защо не толкова? Ще се спомня. Крафтинг тейбъл. Аз от всичко забравя да си направя крафтинг. Скинът ми е... Да ви покажа скина ми. Не. О, не. F5. Аз съм някакво слаймче. Няма... Това ми е W11 скина. Ето вижте, той ми пише W11. Уху! И сега да се върнем към това, което правихме. Да, ако примерно на този клип 100% ще има продължение, защото не знам, вече мисля, че скоро ще свърши. Аз няма да успя да ви кажа чао, за жалост хора, защото тук ми изписва някъде, тук в горния ляв ъгъл. Не, по-добре е това да е. Искам да попробвам. И буп. Така. Значи, идеята ми много ще ви допълня, надявам се. Тук има ли? Имаше, мисля, че тук имаше тимове. Сега, така. Не знам, така на мен поне ми харесва къща, да вие ще видите как ще изглежда. Огради така се правиха, нали? И как се правиха огради? Забрал съм как се правят огради. За момент ще проверя. Да, аз в момента пиша. Затова може да чуете нещо. Здравейте, сега ще ви покажа в майната стълба и първо част. Ето така ги слагате и ви дават велко. Така се прави. Добре. Сега трябва да се направят колечки. Сега се надявам някой от мои приятели излъжи да не видят този клип. 56 клечки се надявам да ми стигнат. Или може би и толкова се ми стигнат. Да. Ами хора, трябва видео, но ще си приложим къщата. Ето, тук не ми хареса как е станало. Добре, след малко би трябвало да свърши клипът. Аз няма да успя да ви кажа чао. Пак се извинявам за това. Но се старая колкото се може, за да смятам и време. Затова след малко минута там някъде трябва да свърши клипа. И сега да се довършим къщата. Ще има продължение сигурно след ден. То заек не се спря. Аз трябва да си го сет на място. Сет хомпът. Ще откача. Аз ви казвам, ще откача. Не знам дали ще го видите. Аз няма за така да продължавам. Сигурно тук, но в Ирония. Така съм решила да окръсвам на знака.
за мен много